чума по дребните преживни животни. В северната ни съседка Румъния вече са умрели 218 000 овца и кози, а в южната Гърция 218 000. Ако, разбира се, през последните дни и часове ситуацията не се е влошила. Епизоотичната обстановка у нас е спокойна, уведомяват от Българската агенция за безопасност на храните. Превентивните мерки съвсем естествено се затягат. Какви са те, вече би трябвало да са ясни на животновъдите. Другият въпрос е доколко ще се спазват. Никой за сега не говори за възможни наказания при тяхното пренебрегване. Голямо ще бъде изкушението да се купуват животни, предлагани на безценица от засегнатите съседни страни. Хърватия временно е забранила вноса на древни преживни животни от страните с огнища Гърция и Румъния. Дали този подход не е по-добрата превенция, отколкото предприятата у нас, само препоръка за избягване на вноса? Тази чума е остро заразно заболяване, което плъзне ли спиране няма. Да не говорим за тежките икономически загуби. Може да загине почти цялото поголовие. Без това овцевътството у нас има символично присъствие. Така и не можа да се съвземе след големите пазарни промени. И едва диша, все загива, жалват се овцевъдите, все държавни европейски пари ги крепят на пазарите. По Велик ден се чува вой за всячески мерки. Какви бариери да се сложат пред вноса от страни, които ни правили дъмпинг? Та само една чума не липсва да тръщне целия сектор. Заетите в него не са състоятелни хора, а такива, които криво-ляво свързват двата края на семейния бюджет. Тоест, социалните последствия ще бъдат пагубни. Ветеринарите имат думата, но като правило се знае. В днешния глобален свят заиграе ли мачката в съседа, прескочила е и у нас. Твърде скоро, през 2018 година, ни беше споходила чумата по дребните преживни животни. Та искам да кажа, интересно, дали сме се научили урока от тогавашната драма? Какво предизвикателство беше да се потушат огнищата? Главен герой тогава стана баба Дора, която трайно присъстваше в новините. Галеше козичките си и плачеше искрено, защото злодеите от Агенцията за безопасност на храните искаха да ги унищожат, кой знае защо. Госпожа Нинова и помагаше, нали трябва да бъде до бедните и неправданите. Тогава органите на властта обикаляха около фермата и не смееха да влязат да се вземат мерки. Фитилите, няма чума, изкарваха оплашените животновъди по барикади, разнасяха с обувките си заразата. Затворена страница ли е това? Случаят приключи, забравете. Предстои да видим, пази Боже. Дали вече има ясни правила за правомощията на МВР при съпротива? Дали ветеринарните служби, учените ще бъдат главните действащи лица, а не политици, които претопляха опорките си на пожара? Ще се умеят ли експертите с надеждни научни аргументи да опровергават слухове и конспирации? Или отново политиците ще изземат техните функции? На всичкото отгоре задават се избори пак и пак. Ще прекрачи ли техният цинизъм професионализма? Ще се затварят ли устата или ще захапят темата предизборно? Опасни игри. По-добре е да се фокусират върху това, какви недостатъци на всички контролни и ветеринарни органи изкара наяве чумата по дребните преживни животни през 2018 година. Кой през годините не си е свършил работата, например? Ако болестта пламне, отново ли ще се чудим как ще се транспортират мъртвите животни? Има ли екарисажи, достъпни ли са те? При какви условия може да стане извозването? Как ще се обезщетят пострадалите животновъди? Може ли и в кои кланици, при какъв санитарен контрол да се колят овца и кози? Защото болестта не е опасна за хората. Реакциите на всички държавни органи в крайна сметка стават атестат за тяхната работа в една наистина тежка епизоотична обстановка. Не дай Боже!